30 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре ще бъде слънчево и спокойно, вятърът ще обърне посоката си от юго-исток, а максималната температура ще бъде 31 градуса. В събота ще е предимно слънчево и спокойно, вятърът ще е слаб от юго-исток. Температурата ще достигне до 34 градуса. В неделя ще има промяна на времето, ще бъде облачно. Очакват се и краткотрайни валежи, придружени от гръмотевици. Вятърът ще бъде слаб от северо-запад. Максималната температура ще бъде 30 градуса.